Започва, пита експерта, предстоят празнични дни, тежки маси, както се казва на жаргон, и потенциално преяждане. Всичко това има своят ефект върху нашето тяло. Как да го облегчим? За това ще разговаряме с ендокринолога доктор Райна Стоянова. Здравейте! Здравейте! Доктор Стоянова, всъщност друга много важна тема са постите. В момента те са и най-строги. Нека да започнем от тези хора, които постят и начинът, по който те трябва да се захранят преди празниците или по време на самите празници. За съжаление, няма такова нещо като захранване след постите. Искам да кажа, обикновено от тежкия пост сядаме на великденската трапеза, която е отрупана с яйца, козунаци, агнешко месо и така нататък. Така че наша отговорност да се опитаме да сме по-постепенни във въвеждането на животинските продукти, за да не стресираме тялото си. Ако сте постили преди Великден, този пост е дори по-строг от коледния пост и следва да сте по-внимателни и съответно от една страна да внимавате с количествата храна, от друга страна все пак да не забравяме, че яйцата са тежка храна, животински продукт, имат белтъчини, жълтъка е богат на мазнини и не трябва да се нахвърляме така в големи количества, по-скоро по едно, максимум по 2-3 яйца дневно. В противен случай, ако не направим този преход плавно, какви са рисковете? Рисковете са много, най-вече от страна на гастроинтестиналния тракт. Рисковете са свързани с това, че изведнъж нахуването на животински мазнини, след като толкова дълго време сме били лишавани от тях, може да създаде предпоставка за възникване на жлъчна криза, ако пък имаме жлъчни камъни. Рисковете са свързани също така с много често това е сезона на панкреатитите. Преяждането с мазни храни може да доведе до обостряне на един хроничен панкреатит или до изява на един остър такъв. Гастритите също така. Това са все гастроентерологични заболявания, но всички лекари, които работим в болниците, бидейки такива, се сблъскваме с тези състояния и те могат да доведат и до някои ендокринни усложнения, с които пък аз като ендокринолог пряко бих могла да се занимавам. А консумацията на алкохол как се намесва в този период на хората, които се захранват след поста? Консумацията на алкохол се намесва винаги в много така негативен аспект, тъй като добавката на алкохол към цялото това преяждане със сигурност не допринася за по-лесно храносмилане или по-добро състояние на нашите пациенти. Затова трябва да сме умерени, както обичам да казвам често, не е важно какво, важно е колко или дозата. Отровата зависи от дозата, така че трябва да сме доста внимателни и разбира се, никой не казва да не си хапваме, да не пиваме, да не се така видим с близките си. Алкохол е една предпоставя към по-добро настроение, към така едно по-лесно комуникиране с хората, но разбира се, не бива да смесваме видовете алкохол и трябва да сме по-умерени в консумацията му. Доктор Стоянова, знаем, че всяко преяждане е лошо по същество, но сега покрай великденските празници е доста голям риск да прекалим с яйцата. Какви са последствията от това? Както казах, жлъчни кризи, панкреатити, прекаляването с яйца, колкото и да се говори вече за това, че яйцата в количествено отношение няма проблем, може да се ядат и по повече. Особено след пост може да доведат до покачване на мазнините в кръвта. Това от своя страна да отделяме ли тогава жълтъка, извинявайте? Не го отделяйте. Разбира се, ако ядете по 10 яйца дневно, не е уместно да ядете толкова много жълтъци, но това са едни хора в групата на спортистите, към които аз имам специално отношение и съответно по специален начин ние всичките хора, които се занимаваме с хранене и диететика и ендокринология, даваме по-различни съвети. Тоест, все пак препоръчате да се ядат цели яйца и да не прекаляваме. Разбира се, жълтъка е много полезен. Той е богат на лецитин, на витамин А, на витамин Д и би следвало да се консумира заедно с яйцето. Заедно с яйцето. Има ли техники и стратегии, с които да подготвим тялото си преди тези тежки маси, които предстоят, или по-скоро вие съветвате да се ограничаваме? По-скоро съветвам да се внимава с количествата. Дават, знаете, рекламите на хранителни добавки и на медицински изделия, пък и на медикаменти, които не е необходимо да бъдат изписвани с рецепта. Често пъти рекламират ензими. Ензимите в този сезон са изключително полезни и ако знаем, че ни предстои прехранване и особено ако имаме някакъв проблем с храносмилателната система и храносмилането като цяло, е уместно и биха могли да бъдат така до нас на нощното ни шкафче в моментите, в които имаме проблем с храносмилателната система. Но тя ги приемаме след прияждане или преди? Би следвало да се приемат, когато
преди да седнем да се нахраним или по време на хранене, когато ни предстои преяждане, пък ако вече се е случило и след това може. Да, точно тогава какво да кажем за тези медикаменти, които ни рекламират като облегчаващи тежестта след вечеря, преди лягане? Те облегчават, добавяйки ензим към храносмилателната ни система и съответно храносмилането става доста по-лесно и облегчават тежестта в стомаха и съответно карат така дискомфорта след прехранване да изчезне по-бързо. Ако отидем в хипотезата, доктор Стоянова, че в крайна сметка не сме се ограничили и сме прияли, което доста често е реалността, тогава на другия ден, през следващите дни, какво да направим, за да се прочистим? Няма такова нещо като прочистване след прехранване. Разбира се, бихме могли да сме на по-облегчен хранителен режим. Разбира се, след като сме се прехранили в предходния ден или сме прекалили с храната, бихме могли на следващия ден да съблюдаваме количествено храната си и да сме малко по-стриктни. Това, което е азбучна истина, е, че бързо качените килограми бързо се свалят, така че ако понатрупаме някое друго кило по време на празниците, е много важно веднага след празниците бързо да влезем във форма, а това става чрез спазване на балансиран хранителен режим и с повишаване на физическата активност. Времето се оправя, пролетта е една така добра предпоставка за повече разходки. Една разходка след хранене е един много добър естествен начин по-лесно да храносмелим обяда или вечерята и да се пораздвижим, да изразходим калории и да се почувстваме по-добре. Някои хора използват стратегията след тези празници да минат на повече течности, на специални чайове, на смутита. Вие препоръчвате ли как влияе това и хормонално на организма, защото след поемане на много храна следва една друга крайност, неприятен стрес след това за системите ни? Това е едно нарушение в хранителното поведение. Т.е. отиваме към нарушенията в хранителното поведение, тъй като не е удачно, компенсаторно след прехранване да отиваме в някакви други крайности. Недохранване, минаване на всякакви такива детокс режими, режими с сокове, смутита. Има изключително много маркетинг и комерциалност в този начин на редуциране на теглото и влизане в форма. Това, което аз бих посъветвала зрителите, е по-скоро да се хранят балансирано, здравословно, ако се налага ниско енергийно във връзка с необходимостта от редукция на килограми, да се движат повече. А преминаването към такива сокови или смути режими е уместно, но след назначаване от лекари по медицински причини или когато е за много кратък период от време. Това е важно да се чуе, защото наистина е доста популярно като подход. Така е, да. И се практикуват някои в продължение на дни след празниците. Можете ли да ни разкажете какво точно става с организмите ни по време на тези празници, когато преяждаме, когато комбинираме различни храни, когато не се храним разделно, всичкото това накрая примесено с алкохол, с газирани напитки и с други? Аз в никакъв случай не казвам, че трябва да се храним разделно по време на празниците, а и по принцип. Разделното хранене е една система на хранене, която предполага комбинирането на храни с цел по-лесно храносмилане и съответно има като ефект една редукция на килограми във времето, тъй като комбинацията шоколада, например, е една храна, която сама по себе си не представлява разделна храна, комбинирайки в себе си въглехидрати, мазнини и съответно животински протеини. Така че, избягвайки тези храни, хранейки се разделно, ние постигаме една редукция на килограми. Какво бих посъветвала зрителите? По-скоро да наблягат на зелената салата, на салатата на зеленчуците, на фибрите. Яйцата са много полезни, хубаво е да ги хапваме. Те, освен това, са варени по време на великденските празници. Така че да, бихме могли да хапваме по 1, 2, 3 яйца дневно. Няма никакъв проблем да си хапваме и козунак. Той е много вкусен, но разбира се, трябва да внимаваме с количествата. Едно парче. В зависимост, разбира се, от това... Вие сте млади, нямате заболявания. В зависимост от това дали сме здрави, дали нямаме някакви придружаващи заболявания, тези съвети и препоръки съответно биха могли да бъдат персонализирани. И нека да завършим така, доктор Стоянова. Ако по коледните празници казваме, че е препоръчително да ограничим руската салата като едно от вредните популярни ястия, за великденските празници, кое е това, което по-скоро да изключим? Да изключим не, но да ограничим козунаците и да внимаваме с количествата яйца и местни продукти. И както казахте, зелените салати, сега е техния сезон. Доста хора, впрочем, свързват великденските и гергьовенските празници именно с първите зелени салати. Много ви благодаря. Представихме ви ендокринолога доктор Райна Стоянова. Благодаря за участието. И аз благодаря.